Здравейте, дами и господа! Ние сме The Couple Show и това е нашия първи епизод на Minecraft. Аз съм Дудито и с мен е Готофар. Нали те, тръгнем? Нали те? Да! И, дами и господа, аз съм събрал малко дърво. Той си е бал мамата. Но не го слушайте. Не. И в момента ще снимаме и... Това му е новия скин. Аз си го направих. Няма да покажа. На планетата Земя. Е, тук врата ти е бял, що е? Знам. Не си го буди са. Чукаме. И продължаваме! Къщи до тебе е микрофона. Пристане. Да разниш. Стига ми толкова оперно пеене. И нацепихме дървата. Shut the fuck! Ти маймуна. Да не мръсна. Мишковска. Чакай бе, дай тук по-надолу. Пускаме на пауза да оправим снимане, защото и оправихме снимането и как епик Крава супер. включени ли са чудовищата? Трябва да съм ги включил. Ой, ти педал ли си? Бах ти педал! Една, ти бах ти стехлявайте си. Ай, пристаниш от Цял живот играя без тях! на изи, сериозно не можеш да ги победиш на изи. На изи не можеш да ги победиш. Пък изставам се с победен. Дес. Спортън. И вчера гледахме филма 300 и по цял ден слушаме песни на Спарта, Гостинностия. Да се хуя в 300 пъти. Ни видят разни. Сега търсим сега. Намерихме джунгла и Бах ти лага. си Защо слага, бе, брат? Зомби. Готов е на линия, батко. Не го слушайте. Това е папака. Пенес. Като съм го дал от тях. Този маймуняк. Шипал съм го. Искаш ли малко мляко? Не. От тебе мляко няма да получа. Дила ли да има маски? Да те йодя ли? Не. Да, бабеното. Ага. Тя Тя прави баба много- има ли мляко, бе? Да, купешко. Значи тя да е бати. Купила си крави мляко и как я обиждаш ви. Баба си купила крави мляко и ти я обиждаш като безсрамник. Има уважение към дъртите. Вчера ми ти даде да ядеш и... Това са си наши проблеми. Дами и господа, то маймуняр, така ми се обяснява в любов. Много хубава коса имаш. Вижте я, Да, отгоре бащи якта. много вече не се набавя. И дори и малко цветенци на това и бахти готиня разлаген за... Направо толкова сме маки. Че е баламата. Сега трябва да гледам да побързам, да си направя кирка и да си скарам дебелия ръс от тази ситуация. Защото не съм със всичкото време на света. Ако не знаете тая история, айде тук ще ми ходят. Трябва по най-бързия начин да си изкопая дебелото хламе. Копай.
И сега ще правя камена кирка и да си изкарвам газа от тук. Извинете за тези псове. Вчера съм пиян с ръки. Пияното. Май ти си пиян. Окей, си направи една опака. Оф, трябва ми... Мамка ти тебе, боже, няма излагай. Дай ми кове, маймуна. Маймуна мръсна, дай ми ко. Маймуна мръсна. Къде си бе, ко? Точно тебе ми трябва. Ти, ко нещастен дил. Искаш да тръгнеш ли? Не, само питам. И дами и господа, продължаваме. Копи. Сега ми трябва дървета, още. Само си шматка. Дай. Добре. А така. И копаем дърва. Копаем дърва. Дървото копаем са Да. цял. Нали каза без псовни? Не. Така никога няма да го направиш, нали? Ще успеш. Никой няма да го направи. Стига ми толкова стърво. Трябва ми Къде ще направиш къщата? Аз си правя дупка в момента, ти не видя ли? А това видя ли го? Боже, е слаб човек. Да, аз съм слаб човек. Какво ще правиш, ма? Чакай, ала направи си печка и ще си направиш кола. Ти си брилянтен! Имаш си. What the fuck? Най-много ми трябват в момента едни 4 прости факли, защото дебелата нощ идва. И аз съм пред смъртна опасност. Не тъй, бе! Махни дървото веднага оттам. Служи го от отгоре. Той не е стъкланото. Аре. Ето и дърво го служи горе. Толкова ли е трудно? Да? Светлина! Светло, трябва да се... Майка ти дава. Това са... Тихо бе. Кой искаше? Магньор. Много съм надъхан. Магньор! Ще припееш ти навън, ти билата глава, ти пиле, ти къси, аз от тя. Мек теба. Много млякото ти да хареса. Да ти хареса. Мляко-влак. Къде в момента Путю се прави на Путю? Аз съм Куню! Като зрителите като чуят, гаднете и после веднага ще изключат. Клип ще види. Гледам си идиота. Тихо бе. Такъв си... Тихо бе. Да. Простак. Бързо. Простак. Бързо. Гледай, ти пълто зомбите да шо. Бързо. Светлина. Айде копай си в мината и Толкова много ли исках. Една дебела светлина.